Почакай ме тук, моля те. Добре. Господин Аугусто Сантос, приятно ми е да ви видя. Господин Лосерна, как сте? Благодаря. Виждам, че сте в добра компания. Може да се каже същото и за вас. Да ви представя госпожа Исаура Салса. Много ми е приятно. Как сте? Благодаря, добре. Тази среща си заслужава една на здравица. Заповядайте, благодаря. Добър ден, Аугусто. Добър ден, Мария. За мен е чест и удоволствие да те представя на госпожа Исаура Салса. Тя е бразилка и работи с нас в областта на туризма. Много ми е приятно. И на мен също. Не знаех, че сте толкова добри приятели. Ами, ние с Камило работим заедно за движението Нови хора. Много хубаво. И не само за това. Защо ни им кажем? Камило, моля те. Хайде, кажете ни, Камило. Камило, моля те. Тази красива жена, която виждате до мен, сега е моя годеница. Не мислите ли, че съм голям късметлия господин Сантос? Как мислите? Щом това писмо не е от теб, тогава от кого би могло да бъде? Не знам, но не го отвари сега. Защо не ме слушаш само за минутка? Добре. Казвай. Потърсихте, защото искам да бъда съвсем откровен с теб. Искам да ти бъда приятел, но не какъв да е приятел. Не, искам да ти бъда истински приятел. Но, Ернесто, ти си гадже на Соня. Бях. Соня е най-добрата ми приятелка и ми липсва. Сега нямам с кого да уча. Много съжалявам, но нищо не мога да направя. Ти ми харесваш. Наистина ми харесваш. И искам да продължа да те виждам, макар че ми забраняват. Кой ти забранява? Ами най-напред майка ти, после един господин... Кой? Дамар Сантойо. Дамар Сантойо? Чух целият ти разговор с Жозефина Касерес. И какво мислиш, Матея? Тая жена никак не се е променила. Същата използвачка, каквато беше на 17-18 години, откакто я познавам, иска да ти измъкне пари. Да, това вече го разбрах. Иска да използва Анхелика. Тя гледа на момичето като на спестовна касичка, като на банкова сметка. Надява се, че най-накрая ще получи дивиденти. Не мислиш ли, че я съдиш много сурово? Съдя, защото я познавам. И какво ще ме посъветваш да направя? Постави я на мястото й. Тя не е дошла тук така. Има нещо на ум. Тя си има нещо на ум. И аз също. Ще се отнасям към нея резервирано, но искам да я държа под око. Да ми е под ръка. Да зависи от моята чеква книжка. Добре, но защо? Обмислил съм го добре, Матея. Мисля, че Анхелика трябва да се запознае с истинската си майка. Има това право. И аз съм длъжен като баща да запълня тази празнина. Дамар Сантойо, така се представи. Потърси ме в училище, намери ме в двора. Неистина ли? Не мога да повярвам. Защо? Той какъв ти е? Никакъв. Приятели сме, имаме оговорка. Според мен е нещо по-сериозно. Говореше като че ли ти е баща, майка, брат. И какво ти каза? По-добре да говорим за нас двамата. Харесваш ми? Това вече го казах. Ами тогава защо не ми отговориш? Или поне да ми кажеш как ти изглеждам? Добре. Само толкова? Супер. Водата е великолепна. Страхотна е водата. А затова имам толкова често тук. А каква е тази работа в Нови хора? Какво правите? Работа навън. С хората от квартала. Нещо абсолютно непознато за вас, Аугусто. Не, грешиш, Мария. Аз съм провел много политически кампании. Бил съм сред обикновените хора, така да се каже. Моля, не ви разбрах. Тя искаше да каже, че всеки президент трябва да постъпва така. Да, всъщност, никога не съм го виждала, Аугусто, сред хората от народа. Когато се запознахме, той вече беше президент. Посрещаше гостите си в двореца или в резиденцията си. Това е минало.
никога вече няма да се върне. Сега по-добре ли си? Много по-добре. Възвърнах свободата си. Добре, мисля, че вече става късно. Ние с Мария имаме много важна оговорка. Защо не отидеш да се преоблече, скъпа? Да. Хайде. Двамата сте много хубава двойка. Да, бих искал да кажа същото, но знам ли, имам чувството, че вие двамата принадлежите към два различни свята. Точно обратното, господине. Има една приказка, която казва, че противоположностите се привличат. Камило се шегува. Моля ви, не му обръщайте внимание. И така, тръгваме ли? Да. Беше удоволствие за мен. Благодаря. Бих искал и аз на вашата възраст да завладявам така жените. Камило, не искаш да изкараш господин Аугусто стар, нали? Не, напротив. Иска ми се да узная тайната на вечната младост и неотразимост пред жените. Няма никаква тайна. За да се запази човек млад, трябва цял живот да е влюбен. Довиждане, Аугусто, беше ми приятно. Довиждане. Обичал ли си тази жена? Защо мислиш така? Защото си личи. Приятно ли ти беше? Да, много. Но не биваше да ме представиш като твоя годеница. Защо? Какъв е проблемът? Възпитание. Аз те обичам, ти ме обичаш. И сме годеници. Както математиците нямат никакви съмнения, че 2 и 2 е 4. Така че не спори с мен, не приемам спорове. Разбираш ли? Ела тук. Ето и сладоледа, който ви обещах. Опитайте. Раз, два, три. Вкусно ли е? Да, но искам да седна в теб. И аз. Добре, първо ще седне единия, после другия. Първо аз. Първо аз. Ето какво ще направим. Ще си намисля едно число. И който го познае, ще седне първи, който не, после. Разбрахте ли? Хайде. Добре. Готово. Кажи едно число. 4. Кажи и ти. 5. Леонсито печели. Ти винаги правиш така, че Леонсито да печели, чето ти е дете. Искам при мама. Искам при мама. Не, Карлитос. Аз обичам и теб, колкото Леонсито. Все едно, че съм ти майка. Лъжеш, аз имам една мама. Мама си е мама. Евроком представя колумбийският сериал Хубавата мексиканка. 127 епизод. Андре Йоланда Кастро. Сандра Милена Мартинес. Тук. Каролина Дуке Гарсия. Тук съм. Соня Рейес. Тук съм. Анхелика Рейносо. Тук. Муниус Марта. Скъпа Анхелика, вече много години сме разделени. Искам отново да те видя. Мога да си представя какво си мислиш за мен. Но въпреки всичко искам да те видя. Аз съм ти майка и имам нужда от теб. Ти си част от мен и ми липсваш. Какво има? Защо плачеш, Анхелика? Чете нещо. Дай ми този лист. Не, не искам. Не искам. Вие сте много добри приятелки. Ела и ми разкажи какво става, Соня. Нищо не знам, госпожо. Карани сме. Bueno,
Ето, това е сградата на Кики Касабианка. Хубави офиси, нали? Не мисля, че парите са проблем за него. Не, изобщо. Семейството му е много богато, а той е в нашето движение поради лични интереси. Естествено, личи си. Да, доста си личи. Оня ден си изказа, добре за теб. Смята, че си в състояние да си издигнеш до най-високите върхове. Аз? Защо точно аз? Ами, защото си въздействаща жена и можеш да привличаш хората. Но най-важното е, че имаш много представителен годеник, който ще те придружава навсякъде. Добре е да вървим вече, господин Ласерна. На тази си много красива, Мария. А на тази си направо прекрасна. Тези снимки са от друг период на живота ми. Няма значение. Можем да ги използваме. Бих предпочела да направим други. Не знам, може би в квартала. Да, вече сме мислили за това, но кампанията ще мине през различни етапи. С тази ще те представим. Добре. Ще ви помоля само да не ме продавате. Времето, когато играех ролята на красавицата, е отминало. А бих искала да бъда жената, свързана с обществото. Договорили сме се. Има и ни доверие и всичко ще бъде наред. Мислите ли, че кандидатурата ми ще има успех? Защо се съмняваш? Изобщо не се съмнявай. Не знам. Да се кандидатирам за кметството ми се струва много смело. Аз си върша работата в квартала с съседките и монахините, но това е съвсем различно. Има предизборна борба, надпревара, трябват ми гласове, механизмът е друг и често казано страх ме. От какво? Ще организираме много добра кампания, уверявам те. Няма да те оставим сама нито за миг. Ще видиш, всичко ще бъде наред. Надявам се. Анхелика, какво правиш тук? Защо плачеш? Случило ли се нещо? Здравейте! Здравей, Каланчо! Какво е това? За сина ти е. За моя син, защо? Ами, защото никога не съм носил нещо на сина ти и исках да ти изненадам. Здравейте, деца! Какво е това? Подарък за теб. Отвори го и ми кажи дали ти харесва. Харесва ми. Харесва ти? Това ме радва. Здравей, здравей! И аз искам. Искам. Искам тапка. И ти ли искаш? Добре, тогава си играйте заедно. Макар, че ти сигурно имаш достатъчно играчки вкъщи, защото всички те купуват. Дядо, Леля, мама. Но Леонсито ми каза миналата седмица, че отдавна иска топка. Обаче аз знам как да решим проблема. Сега ще видите. Елате. Знам как да играем. Елате. Проблема е решен. Каланчо, това не бива да се повтаря. Когато носиш на единия, носи и на другия. Добре, така е. Но нека ти кажа нещо, Адалхиса.
Изпитвам особено чувство към твоето дете. Не, че не обичам моето, но... Не знам, твоето е по-нежно с мен. Наистина, кръвта вода не става, нали така се казва? Не знам. Не знам. Вие сте Роса Олмус, нали? Аз те гледах, когато беше маничка. Но един ден ме изоставихте. Анхелика, майка ти не ми пращаше пари. Аз нямах с какво да те изхранвам. Добре, признавам, че постъпих лошо с теб. Но, Анхелика, всяко зло за добро. Имаш много хубава майка. Живееш добре. Добра ученичка си, хората те обичат. Искам да ми кажете коя е майка ми. Защо искаш да разбереш? Днес получих писмо от нея. Писмо? И какво ти пише? Няма значение. Искам да знам коя е. Не си заслужава. Майка ти е абсолютно егоистка. Не обича никого. И теб не те обича. Тя ми беше приятелка. И знаеш ли какво направи? Избяга с приятеля ми. Точно това направи. И за това не се грижила за мен, нали? Анхелика, нека да поговорим за това, но ще ти дам един съвет. Никога, никога не остави Мария Рейносо. Тя наистина те обича. Знам какво говоря. Кой е там? Либия Сантос, лелята на съпруга ти. Не е лелята, любовницата. Не говори глупости, а стани оттам. Не ми е добре. Спи ми се. Лекарът каза, че няма опасност. Сестрата ти направи промивки, нищо ти няма. Ти просто си цирка, джийка. Опита се да се натровиш, само и само за да предизвикаш вниманието, но колкото и да не ти харесва, тук става това, което аз кажа. Това вече ми е известно. Но не ми харесва, госпожо, че вие с Родриго сте любовници. Аз не съм сляпа. Не само сляпа, но и глуха. Глупава, некадърна, мудна. Наивна и неразумна. Как можеш да си помислиш, че съм влюбена в племеника си? Точно така е. Внимавай. Няма да ти позволя да говориш повече такива глупости. Какви са тези идиотщини? Родителите ти не са те възпитали. Имаш мозък като на пиле. Погледни, погледни какво хубаво лице имаш, какво чудесно тяло имаш. Всеки мъж би те пожелал. А виж мен. Ма аз мога да бъда майка на Родриго. Как вие може? Сте любовници. Звучи абсурдно, но вие сте любовници, госпожо. Личи си страстта в погледите ви. Когато се докосвате, се желаете. Млъкни! Кой е? Извинете. Кажете. Госпожа Либия, господин Родриго го показват по телевизията. Идвам. Кадрите, които виждате, са от дуела на сина на президента Сантос и Арсегарай. Журналистът се е подиграл с него. Но той е стрелял с пистолет пълен с мастило. Направил го е за посмешище. За всичко сте виновна вие, госпожо. Вие сте луда. И както го командвате, ще накарате и него да си загуби ума. Млъкни! Къде са децата? Оставих ги да играят. Бяха ли на плуване? Да. Заведох ги на басейна и после ги водих да ядат сладолет. Там се видяхме с Каланчо. Адълхиса Каланчо ви е проследил. Не бива да допускаш това. Чуваш ли? Имелда, той е баща на детето. И аз не мога да му забраня. Той има права, иска да го вижда. Не ме интересува. Ще му отнемем правата чрез съда. Добре. Адълхиса казаха ми, че доктор Фернандес е бил тук. Да, аз се видях с доктора. Какво искаше? Нищо особено. Горкичкият доктор Фернандес. Защо горкичкият? Не знам, чувства се излъган.
иска да напусне страната. Адълхиса, днес говорих с Уолтър Блок. Казах му за детето и той иска да го види. Не му ли казахте, че не искам да го виждам и не искам той да вижда детето? Адълхиса преди една седмица не мислеше така. Да, но вече мисля. Адълхиса, какво ти е, много си нервна? Нищо. Имел да спомняте ли си... Спомняте ли си, че когато се родиха децата ни, лампите угаснаха? Да, беше точно по време на раждането. Мислите ли, че Карлитус е ваше дете? Защо ме питаш? Защо? Вие знаете за кого говоря. Всички знаят. За жената, която ме е родила. Тази, която казва, че ми е майка и сега иска да живея с нея. Да го кажем направо. Става дума за сина ти. За истинския ти син. Хулия, кажи на Анхелика, че не ми е добре. Момичето е много впечатлено. От сега нататък семейство Сантос няма да знаят нищо. Вижте каква е изненада. Изненаденият ще бъдете вие, Дамар. Филмът е подготвен за излъчване от студио Спектър по поръчка на Евроком.